Това е най-новото съдило на Авелина Tools, наречено Авелина Pro, с телескопична дръжка. Снабден е с място за стъпване, което позволява ползването на тежестта на тялото, което повишава неговата ефективност. Авелина Pro е идеалният вариант за разсаждане на растения на големи площи, като запазва всички предимства на предишният модел. Осигурява същата прецизност и здравина. Здравейте, казвам се Христка Ботева. Професор съм в Института по зеленчукови култури Пловдив. Моята изследователска дейност е свързана с оптимизиране на технологиите за производство на зеленчукови култури и търсене на нови иновативни предложения в разсадопроизводството и производството на зеленчуци на открито и в оранжерии. Целта е създаването на технологии, които да са адекватни на новите климатични промени и да отговарят на новите създадени сортове. В продължение на 2 години в опитната оранжерия бяха изведени опити с съдилата Авелина Tools при разсадопроизводство и до отглеждане на растенията. Целта беше установяване ефектът от този инструмент при производство на домати, краставици и пипер. Много съм впечатлена от получените резултати. Приложението на съдилото Авелина Tools подобрява растежните прояви при експериментираните култури, повишава вегетативната маса, повишава обема и масата на корена, което позволява растенията да извличат хранителни вещества от по-долните слоеве на почвата и така по-добре да се снабдяват с храна. По-голямата коренова система позволява и по-ефективно използване на водата, която е голям проблем при тези настъпили климатични промени. При разсаждането с съдилата на Авелина Tools ние установихме значително повишаване на ранният добив и постъплението на продукцията от първо качество е много по-висока спрямо общия добив. Това показва по-голяма ефективност от това производство, т.е. разсаждането с съдилата на Авелина Tools. Здравейте, любители фермери, дами отглеждащи си вашите цветя вкъщи, професионални фермери и всички, които занимавате с зеленчуци, цветя, разсаждане на всякакъв вид продукти. Днес мога да ви представя едно ново инструментче, с което може да постигнете много добри резултати, да избегнете преболедуването на растенията, които те го правят при преместването от саксийката в полето или при преместването от по-малка саксия в по-голяма саксия. Най-важните неща в този инструмент са неговата конфигурация, неговата ямка, която образува под растението, която се явява един резервоар за вода, за допълнителни торове и за даване възможност на степаните корни в дъното на чашката да могат да влезат в дълбочината на пръста. Когато я има тази чашка отдолу, се получава, че кореновата система започва да се разпространява по хоризонтала и по вертикала абсолютно равномерно. При нормалния домат, например, корените стигат не повече от 30 см дълбочина, а използвайки това изделие, корените стигат някъде от порядъка до метър, метър и 10 дълбочина. Т.е. ние отиваме в онази зона на почвата, която е пълна с най-различни минерали и хранителни вещества. Там влагата се задържа много по-продължително време и съответно ние използваме тези блага, които природата ни дава. Говориме за биоземеделие, говориме за биопродукти, но е крайно време първо да помислиме как да се отнесеме био към растенията, за да ни дадат и те пък на нас след това биопродукти 100%.
Тези неща са много важни за развитието на растението, което при новият инструмент дава много по-големи количества плод, съответно и качеството на самия продукт, който растенията произвеждат, се повишават с около 30%. Едно от най-важните неща е как да подготвим почвата. Значи почвата трябва да бъде фрезована, така че тя да бъде ровка. И другото важно нещо, за да може инструментът да работи правилно и да се изпълни 100% от неговото предназначение, е хубаво почвата да бъде леко увлажнена. Когато почвата е увлажнена, тя дава възможност да се задържат тези ръбчета, така че те да не се разрушават от само себе си и да не запълват отвора, за да може след това, поставяйки растението вътре, да не се получава срутване на стените на направения отвор. Сега ще ви демонстрирам един в кръгла кофичка разсад. Завъртаме инструмента няколко пъти и по този начин получаваме окръжност. Изваждаме по същия начин инструмента. Тези корни, които са се степали тук просто като купчина кълчища, те всъщност ще останат във въздуха и ще могат да влезнат надолу съвсем свободно да се разпространят в дълбочина. Ето, поставяме растението с пръста без никакво натискане. След това поливаме обилно около него и водата е тази, която ще го оплътни, а не нашия натиск, който натиск ще чупи корените. Водата съвсем бавно и плавно, нежно ще се обгърнат всички коренове. По този начин избягваме чупенето на кореновите власинки и спестяваме на растението едно преболедуване при разсаждането. Здравейте, казвам се Александър Траянов и съм асистент доктор в Института по зеленчукови култури Марица в отдел технология в зеленчукопроизводството. Част съм от научния колектив, който изпитва продуктите на фирма Авелина Tools. В момента се намираме в опитната оранжерия на Институт Марица, в която се отглеждат салати, тиквички и краставици, засадени чрез използването на съдилото Авелина Tools. Самото засаждане на културите стана много лесно и много бързо чрез използването на това съдило. Това съкрати разсаждането като времетраене и повиши ефективността на работния процес. Самите растения се развиват много по-добре след използването на това съдило, като към края на вегетационния период на културите предстои да бъде установен и ефекта на съдилото върху продуктивните възможности на културите. За да докажем, че Авелина Tools работи безупречно, предоставихме инструмента да бъде използван в ФИЗИК Марица Пловдив. Те проведаха експериментален опит в продължение на една година. Вече имаме завършен доклад на техните изследвания. При съдилото пиперът отдава до 30% по-добра продукция в сравнение с пипера, който е насаден по старият метод. Корновата система, която влиза в много по-голяма дълбочина, всъщност тя е тази, която привлича повече хранителни вещества и тя е тази, която има възможност да изсмуква повече влага. Благодарение на захранването с повече количества хранителни вещества, които се намират в по-голямата дълбочина на почвата, резултатът е до 30% повишаване на първо качество продукцията, както при пипера, така при доматите, така и при краставиците, доказано с диаграми, с изследвания в продължение на едногодишен период на цялото израстване на растението до плодоотдаване. Какви са резултатите от нашия продукт? Какво сме доказали с изследваната ФИЗИК Марица? Коренната система не се травматизира при засаждане, съответно това води до увеличаване на производството първо качество продукция, намаляване на поливаемостта до 28%, плодоотдаване с повече от 30%. И най-важното, това са условията за създаването на истински биопродукти. Какво прави нашето съдило Авелина Tools уникално? Намираме се в оранжерията на ИЗК Марица и хората тук са засадили, използвайки моя инструмент Авелина Tools и стария общопознат инструмент от едно време. Разликата е видима. От дясната ми страна се намират растения, които са с червеното съдило, стария модел. От лявата страна се намират растения, които са засадени с Авелина Tools. Виждате, че имат достатъчно визуална разлика в височината. Но не само в височината. Тази разлика може да я видите вече и в самите растения, където тези растения с съдилото на Авелина вече имат плод, а тук, при старите използвани инструменти,
те първа започват растенията да правят цвят. Там, където растенията са засаждани предишната година и там, където е ползван стария метод за засаждане, реално погледнато хранителните вещества се използват в дълбочина около 30-40 см, тъй като корневата система не влиза в по-голяма дълбочина. При новият инструмент от Avelina Tools, благодарение на него растението започва да расте по хоризонтала и по вертикала почти равномерно. Дълбочиността на корневата система стига до 2,10, а там са остатъци от натрупани с години хранителни вещества, които никой до сега не ги използва, и това ни води възможността да спестяваме новите химикали, новите торове, които просто те ги има в земята, но не ги използвахме. Виждате каква е разликата в височината на растението. От дясната страна са растенията, които са съдени по стария метод, а от лявата страна са растенията, които са съдени с съдилото на Avelina Tools. Разликата е чувствително огромна. Едното почти ми е до гърдито, а другото е до колената ми.